специално за Евгений Германеца от Троян, а днес покорява Германия. Усилете музиката! От Троян до Германия пътят му е златен. Всяка крачка носи успех и берекет. Черният Мерцедес блести по булеварда, а парите идват с честен труд всеки ден. Лукса не го е променил, уважението е неговата сила. Където мине, всички казват: ето го, Евгений Германеца! Евгений Германеца, номер едно. Пари, коли, висок живот. От Троян до Германия всички знаят неговото име. Не слушай душманите, брат, те само гледат отстрани. Ти си роден да побеждаваш, а късметът върви с теб. Днес е Мерцедес, утре Ламборгини. След него идват още успехи. Голям дом, големи мечти, а сърцето му остава българско. На здраве за Евгений Германеца, да има здраве, пари без край, скъпи коли, верни приятели и щастие за цялата фамилия. Дами и господа, аплодисменти за Евгений Германеца от Троян. Легендата в Германия, нека животът му бъде пълен с успех, лукс, уважение и безкраен късмет!